Наближава отбелязването на годишнината от Съединението. В автопоход по стъпките на голямоконарската чета от преди 130 години се включиха потомци на дейците на Съединението. До голяма степен приносът за акта от 1885 година, който съединява княжество България с източна Румелия, е именно на четата на Чардафон Велики. 130 потомци на дейците на Съединението тръгнаха от някогашното Голямо Конаре и посетиха всички места, по които четниците са минавали. Това го правим да ознаменуваме тази 130 годишнина и с нещо да се запомни и от нас, и от младото поколение. По пътя всички свеждаха глави и поднасяха цветя пред паметниците на четниците, сред които и този на Иван Арабаджията от Царацово. Заслужил герой, много малко се знае за него, защото е бил много обиден на тогавашните власти. Дори Захари Стоянов не е описал някои неща за него. Походът приключи пред паметника на Съединението в Пловдив. Ни разказаха малко за похода, малко за Левски, за Съединението. То станало на 6 септември 1885 година в град Пловдив и като се каза и долу източна Румелия да живее Съединение. Учениците бяха единодушни, че ако Съединението може да се сравни с друго събитие в историята, то би могло да е единствено освобождението на България.